Ето една писта за Благовест мълченик Яна Десвина Мирела в Лион, Франция. На моето бухче Берлин, Лион, Лион, Берлин. Всичките тия корабчета са всъщност къщичка и си имат пощенска кутия, адрес, пощенска кутия. Това е всъщност живост. Това кораб е спрям на движение. И е превърнат в къщичка с пощенска кутия и адрес.